Предаването съдържа продуктово позициониране. Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен е адвокат Марин Марковски. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли, адвокат Добре Марковски. Заварили. Много се радвам да ви видя. Когато се оговаряхме да ни гостувате, не знаехме, че днес ще имаме такава новина. Според испанската полиция има разследване срещу премиера Бойко Борисов. Мой коментар ще бъде много точен, защото в нашата професия решително са доказателствата. Да. Има много тролове. Един министър-председател, който работи активно, сериозно, отговорно, винаги има своите политически врагове. Разбира се. Винаги има своите опоненти, които не винаги са коректни в споровете в политиката. Тъжно е, че в България в политиката не се спори с аргументи, не се спори с статистика, не се спори дори с исторически факти от миналото на изстрадалата ни държава, а се търсят възможности за омаскаряване на противника. Политическия, той е враг. Той не е опонент за това, кой да намери правилното решение в интелигентната, разумна, отговорна политика. Има принцип. Може да спорят партиите или отделните политически лидери, но този спор трябва да бъде с аргументи и целта на споре да се намери правилното решение. Между президента и господин Борисов има просто една сериозна битка, в която не мога да не споделя, че министър-председателя има една позиция, която се доближава и е свързана с разпоредбите на закона, че президентът е държавен глава и този спор не е необходим, защото той руши единството в държавата. Много е важно да го чуем от вас това нещо. Но днес... То го има като конституционна норма, че президента на републиката е обединител. От момента, в който той положи клетвата като президент на републиката, той не може да има политически пристрастия. Не е сега. За мен е да правя политически коментар, по-добре да ми ударят 3 инжекции. 2 от левата и 1 от десната страна, че по-боли. Защото нямам необходимите претенции за непогрешимост, нито тази култура, която е необходима за сериозен политически анализ. Да. Но ясно е за всички, че в своите изказвания президента отправя изключително сериозни политически критики, като твърди, че управлението е некадърно и трябва да се направят избори. Президента директно акцентира на тези неща. Точно така и казва, че това правителство трябва да се назначава служебно правителство, да се мисли да се отива към избори. Един президент, съгласно Конституцията, има право да прави изявление. Той не е кукла на конци или само бутафорен макет. Той все пак е и главно командващ. Не само главно командващ, но той като обединител на народа винаги трябва да се грижи за интересите на хората. Но той няма право да няма право по закон, по конституция, а и в чисто морален ето тук повед, вече е липсата на няма... политически опит през годините. Да. И това тази теза, трябва да се направят избори, трябва да се назначава правителство, говори за политическо пристрастие. Да. Сега аз съм, кой съм господин, никой един адвокат. Самото питане се на Гешев... Само трябва да спомена, нека неговите съветници проявят малко така амбиция, разум и настоятелност, когато подготвят негово изявление, защото то не може да бъде против текста на Конституцията. Да, то самото питане на Гешев за президента събуди доста сериозен политически интерес. Да. Аз се запознах много внимателно с текста на това, което Гешев го задава конституционен въпрос. То е, кога президента има измяна и кога нарушава Конституцията. Тъй като съгласно текста на Конституцията, той може да му се прекратят пълномощията. Има някакви данни, не казвам доказателства, има данни за разследване на неговата съпруга във връзка с нейното положение, когато е била пиар в ВВС. Това разследване не означава, че съпругата на господин президента е виновна. Събират се доказателства. И тъй като по време на следствието са се водили такива оперативни мероприятия, събирали се доказателства, всичко това е дало основание на главния прокурор да зададе въпросите следните.
Първо, да. Дали това не е нарушение на Конституцията, когато той в разговор по някакъв начин съобщава, че не е така, не помна точни думи да ги цитирам, но че не е така готов за подробен разговор по този въпрос. И смисъла е, че той така не е тръгнал да казва да работете за ДАНС. Но във всички случаи това питане на Гешев не е обвинение. То може да създаде напрежение. Той създаде напрежение. Провокира една реакция в Радев. Аз казах политически интерес. Да, и изключително политически интерес. Да. Само че, когато се прави една проверка, най-правилното е спокойно да се остави тя да завърши. Аз съм убеден, че господин Радев, той е генерал, той е летец, той не прави престъпление, той плюс човек. Плюс това има нещо друго. Аз знам от специалисти и психолози, че летците са рискови играчи. Да. И оттам може би идват, да. Да, да. Само, че тук става въпрос по-скоро за едно накърнено самолюбие. Да. Не, не влизаме в дебрите на психологията. Разбира се, да. Въпрос е правния въпрос. Гешев, съгласно закона, има право да зададе този въпрос на Конституционния съд. Гешев не е казал, президента прави престъпление. Той пита и Конституционния съд трябва да отговори. Сега, когато господин президент твърди, че трябва да се сменя ново правителство, вече тогава той не е обединител на република. Тук се говори вече за промяна на модела, да, в момента. Точно така. Следователно, текста в Конституцията е, когато нарушава Конституцията, той с така своето поведение, което е разбираемо, човешки, не създава добра атмосфера. Затова ГЕРБ и заявиха, и Бойко Борисов каза, ние няма да внасяме предложение за обвинение във връзка с тези изказвания на президента. Общо взето... Аз мисля, че това беше една разумна точно стъпка. Точно така. Иначе знаете какво щеше да се получи. Значи, то в политиката, в живота, да не кажа и в любовта, здравите нерви винаги имат място за правилно решение и за правилен отговор. Така че в случая това, което господин президента го тревожи, трябваше да се... Не сега, кой да му дава съвети на президент? Той има един великолепен екип от юристи, но винаги трябва да се мерят думите. Аз мисля и нещо друго. Например, тези дни се случиха доста събития, доста интересни неща станаха в държавата. Но тъй като заговорихте, споменахте господин Гешев, той днес отговори на един много важен въпрос. Запитаха го, защо точно сега Божков. Първият отговор според него е най-лесният, защото сега съм главен прокурор, защото сега има политическа воля и по-нататък вече започват. Защото сега съм главен прокурор. Как ви звучи това нещо? Защо сега добре, Божков? Добре, преди да отговоря, да кажа правилно или неправилно, има едно просто нещо. Има доказателства, съмнения, да. Има някакви данни, че се извършват престъпления от Божков. Да. Гешев става главен прокурор, избират го, слагат му папката с тези данни, още не са доказателства. Те стават доказателства в един редовен наказателен процес. Да. Оглежда ги, той е великолепен специалист, има около него също колеги, които са анализирали, и той казва, има данни да се образува наказателно производство и го привлича. Отговора защо сега е въпрос на аудиторията, на хората, след като толкова години той е постъпвал, не е плащал данъци. Огромни суми. Освен това, има редица обвинения, други за... Въпросът на обществото е логичен. Логичен е въпрос, но отговор е единствения. Гешев отговаря за себе си. Да. Ако отговори на този въпрос на хората, който е логичен, защо сега, трябва да каже, защото другите прокурори не си беха свършили работата. Нали, това може да го направи, може да не го направи, що е въпрос на етика. Но чисто практически, той да отговори на този въпрос, важното от тук нататък какво ще направи. Ако Гешев събере доказателства,
А аз съм убеден, защото има много сериозна документация, които да са достатъчни да се внесе обвинителен акт. Те ще ги проверя съда нататък по време на самото дело. Тяхната точност, да, достоверност. Но те са експертизи, те са документи, там грешка няма. Когато става въпрос за плащане на плащане данъци, има обилен счетоводен материал, има, да, много следи с писмени доказателства, така че експертите ще кажат платено, неплатено, какво е платено, какво не е платено. Там има една инструкция, която е издадена във връзка с начина на плащане на данъци, която противоречи на закона. Те всичките, инструкцията не е по-силна от закона, защото много опонентите казват, бе, той е въз основа на закона, на тази инструкция. Да, ама инструкцията противоречи на текстове на закона във връзка, да, с корпоративното облагане на фирмите и когато става въпроси за хазарт. Следователно, това ще бъде подложено на много сериозен анализ. Това, което трябва да знаят зрителите, няма да сбъркат. Нито вещи лица ще дадат фалшиви заключения. Нито документите ще бъдат подправени. Те са приложени към делото. Да. Да, аз предлагам че да изчакаме да минат тези експертизи, тези неща и тогава вече да коментираме, защото може аз не обичам да се упражняваме на тази тема, така, без да сме запознати с нея. Като интелигентен журналист с професионален опит и разумен поглед постъпвате така. Общо взето и вашите английски колеги, там има едно право, докато не влезе присъдата в сила, много не го коментира, защото, да, от човека не винен да доказва. Но можем да коментираме нещо друго. Обаче ние не можем да спреме хората, когато гледат някой да кара май баха, той не знае дали си плати тока, да се интересува как, какво и защо. Този Майбах влезе и в устата на главния прокурор Гешев, знаете. И аз от него знам марката, иначе не съм го виждал. Да, може да го има, може да го няма. Но въпросът е за символа тук. Да. Адвокат Марковски, ние можем да говорим и тогава по друг въпрос, който е много важен. Напоследък зачестиха много кражбите. И то тези дребни кражби. Даже някои от тях с детски играчки. Дребните кражби не само са зачестили, има вълна от дребни кражби. А дали ще продължи така? Ще отговоря на този въпрос. Като особено мъчителни са кражбите, които са по селата, когато обират на възрастните хора това, което те са успели да полеят в градинката или да отгледат в обора. Колкото и малко да е то, там е особено болезнено. Дали ще спрат? Вие поставяте въпроса, на който от Аристотел до Сократ, включително Хегел, не могат да отговорят. Кога ще престанат престъпленията? Няма. Отговор няма на този въпрос. Отговор е, когато има съвършено общество, което го има в Библията. Но може би друг въпрос, да ги доведем до поносими граници. Така е. Значи въпросът стои така. Да бъдат намалени кражбите, то общия въпрос за това по какъв начин ще трябва да се ограничат престъпленията по принцип. Дали са малки кражби или са неплащани данъци за 200-300 милиона, това е пак престъпление. Въпросът е как да стане. Отговор е с няколко думи. Отговор е в много неща, които трябва да станат в държавата, които влияят на хората като мислене и поведение. Аз не съм защитавал, много малко процентно са хората с висше образование, 2 или 3%, които извършват криминални престъпления. Няма криминални престъпници, художници, композитори, писатели, поети. Няма криминални престъпници, които са извършили престъпления. Макар и едно, хора, които се отличават така с изключително религиозно чувство, православни християни. Тоест, ето го отговор от практиката, образованието, религията, по-високия стандарт на живот, защото в богатите страни не можеш да отидеш да разбиеш ти, да крадеш тиквите да или прасето. И, да, или пък да отидеш с един нож да го опреш за 500 лева да изваеш от оборота, когато получаваш 1500 или 2000 евро заплата. Така че, без, въпреки че всеки човек, макар да нема пари, има право на избор да направи или да направи престъпление. Така че отговор е повишаване на материалното благосъстояние, образованието, достъп до духовната култура. Във всички случаи, аз съм така в моята интензивна, вече колко 40 или 50 годишна практика, трябва да кажа мъчително е, че ние не успяхме, и аз се чувствам отговорен, за това, че въпреки, че аз съм като кученцето с кервана.
Не се пребори обществото за задължителното изучаване на вероучение в училището. Това вече мисля, че 20 и няколко години го поставят всяка година на дневен ред. Те го поставят, обаче има много... Да не говорим за голямата конспирация. Има някъде тайнствени сили, които се противопоставят, защото православната религия, която е човешка религия, проповядваща любов, разбиране, прошка, да, човещина, първо, прави живота на хората по-добър. Второ, прави ни единни като нация. Това е ясно. И когато липсва този предмет, вероучение в училището, ние се лишаваме от едно велико благо. Това е когато детенцето, първолака, да, защото в Румъния са от 1 до 11 клас се учи това. Същото и в Сърбия, да не говорим, и в Русия, в Гърция също. Да. Само ние сме така православни по конституция, обаче някак си в реалностите на живота не срещаме това, от което определено имаме нужда. Представете си едно детенце, което е първи клас. И там да му внушат, че ако се самоубие, ще гори. Това е най-големия грях, да, в християнството. Аз съм проучвал... Да, ще гори фада. Аз съм проучвал дела самоубийства на тинейджери, които се самоубивали за някаква много дребна причина, че приятелката му се е целувала с друг. Да. Това след... Ако той има въплатено в себе си този страх и този от страх смъртта. От смъртта. И виждате ли колко разумно е това в чисто психологически... Може въпрос да го зададете на вашите интересни събеседници, психолози, психиатри. Когато на едно дете му се внуши от малко, че това е най-големия грах, или че ако убива, пак ще отиде в ада, че трябва да слуша майка си и баща си, за да му е добре на този свят. Тези неща, като са зафиксирани в паметта му, с течение на годините той може да не е вярваш. Той вярата е въпрос, да, на извор, но дълбоко в себе си остава, защото това му е въплатено в мисълта, че има опасност да гори. И затова може да се спре. И ще се спре. Един пример, с който ще приключа. Да. В духовната семинария, където се учи, те са едни здрави буйни момчета, които са и по-бедни, нямат пари за образование, здрави, да сте чули некъде, че има бой? Не. Прибиване, да са ритали некого и да са му вадили бъбреците или да е заклал се ученик и да го разфасова. Няма и да има. Следователно, ето го, значи лабораторията на живота го дава примера. Ние даже бехме образувани едно дружество, така, от съмишленици, от ентусиасти, които бехме за вероучение в училище, направихме усилия. Какво става? Няма, не искам да споделям с аудиторията. Не, искам нещо друго да... Трябва да кажа с хората, които се срещахме, какво направиха. Да, искам нещо друго да ви попитам. Грозно. Какво се случва, адвокат Марковски, когато вече от екрана, от телефоните, децата разбират, че най-лесно е да убиеш човек. Едва ли не. Това е другата страна на въпроса. Не може да го се спре това. Това. Разбира се, когато в един филм представят убиеца като човек, който накрая взима хубавото момиче, с хубавата кола, накрая като изпогърми сума хора, качва хубавото момиче на хубавата кола с чантата с парите. Това е герой. Той е герой във филма. Да. Тези режисьорите на филма и сценаристите го направят филма да изкарат пари. Та няма да съветва децата си да направят така. Да, това обаче, влиза в обаче това влиза. Така че това не може да бъде спрено на практика, но може да бъде, това може да бъде... Не чрез вероучение и други неща, това може да бъде коригирано. Може да бъде коригирано. И даже то ще се получи. Ето, това е тази Божия заповед, която казва да слушаш майка си и баща си, за да ти е добре на този свят и да живееш дълго. Колко мъдрост има в това. Не говориме за родителите, да, ли са вярващи или не. Коя майка ще каже на детето си нещо друго? Прибери се рано. Внимавай. Пресичи внимателно. Бъди разумен. Внимавай да не се забъркаш некоя каша. Простичко е. Слушай майка си, за да ти е добре. И да живееш и дълго, защото там е верният съвет. Аз ви предлагам да направим... Даже мъдростта,
мъдростта тук е на инстинкта на майката и на бащата да запази детето. Предлагам ви да направим един разговор специален на тази тема, но аз ви поканих и по един друг въпрос, защото вече започна обсъждането на предложения в българския парламент. Упорито се говори за това, за промяна на наказанията на непълнолетни, не навършили 18 години, но извършили тежки престъпления, каквито случаи имахме напоследък. На законодател, това е в процес на гласуване. Да. Законодателната комисия се е занимала. На първо четене е минал. Сега се между първо и второ четене, пак ще се обсъжда и пак се внесе. На второто четене вече ще приключи. Там нещата са следните. 17 годишен, оди 5-6 месеца, говоря за факти, не за една теоретична конструкция или за сценарий за филм на улиците. Убива едно момиче, като преди това го изнасилва. Даже има съмнение, че го изнасилило дори след като го убил. Там нещата са ужасни. Става въпрос за Галиче. Да, за Галиче става въпрос с грабеж. Сега закона казва 5-12 години. Съда може да му сложи 12. Той може да излезне за 6. Това престъпление за 6 на години... На 24-5 години той излиза... Излиза, като когато бъде вътре в затвора... Там става страшно. Там вече става страшно. Значи, вампира, който носи в себе си така желанието да сее ужас... Като влезне в затвора, вече събира и професионалния опит. Той се лустросва в злото и става още по-опасен. Следователно, за промената на закона го налага живот. Просто няма начин. Сега, въпросът е тази промена как да бъде. ГЕРБ правят едно предложение. Аз също така си позволих, когато ме канеха вашите колеги, да кажа за какво става въпрос. Когато наказателната санкция е от 5 до 20 години. Да. Това не означава, че съдията е длъжен да сложи 20. Разумеем. Той може да сложи между 5 и 12. Все едно е стария текст, като ще прецени между 5 възраст. И 10 също, да. Между 5, 8, 9, 6, 7. Но когато случай е изключително тежък, тогава може да сложи и по-големата присъда. Този текст дава възможност, който е с големи рамки, съдията да индивидуализира, защото необходимо е. Едно 16-годишно момченце е, което е незряло, писи си, заявело лошо, не се зряло, защото е лошо хранено, необразовано. Той може да направи тежко на престъпление. Те ги правят. Но все пак съдията може да се съобрази с това нещо и да наложи най-тежката присъда. Даже да довърши, понеже въпросът е правен и важен. В текста трябва да пише, когато деянието представлява особено тежък случай. Особено тежки случаи, когато има висока степен обществена опасност на деца. Там е една експертиза. Има напреднала е много психологията и психиатрията, особено в американската психология. Те, нашите психологи, са добри, правят такива заключения. Те определят степента на агресивност на този, който е подсъдимия по делото. Така че съдията ще има поглед за личността на това, кой е на подсъдимата скамейка. Той го вижда в 3 или в 4 заседания. Но когато прочете експертизата, там има професионалния анализ, който прониква в мислите и може да се очертае за перспективата за поведение. А не трябва ли според вас да важи най-вече психиатричната оценка, а не толкова възрастта на извършителя? Психиатричната оценка, те нещата са свързани. Сега, никога опитните психиатри няма да поставят равенство между един 16 годишен и един 17 години и 8. Въпреки, че човешкото природа и развитието не подлежат на правила и таблици. Разбира се, това също е много важно и за това, което аз го виждам като правилното решение, предполагам ГЕРБ да го приемат, да бъде от 5 до 20, ако деянието представлява особено тежък случай. И съдията тогава преценява по какъв начин е станало убийството. Там така да не влизам в детайли, там могат да бъдат ужасни сцени. Първо, по какъв начин е станало, и второ, кой е този, който го извършил. И като ги огледат тия неща, той ще намери правилната присъда. Добре, тези промени, които се обсъждат, не ви ли приличат малко като промени на парче? Те могат ли да решат и да така да намалят криминалните случаи? Така, сега ще използвам
този интересен и приятен разговор и точните въпроси да споделя с аудиторията. Получават се непрекъснато критики, законодателства се на парче. Да. Няма цялостен прочит на закона, няма философия на закона, не се съобразяваме с съвремието. Това са общи приказки. Няма да бъде рязък в тяхната оценка. Така само е, да. Ще се въздържа да бъде рязък. Но не мога да не кажа, те са безмислени. Защото закона, това е действаща правна норма. Да. Когато се налага, тя се променя. И това е полезно. Следователно, тези общи приказки нямат място, когато става въпрос за закон. В закона и като в живота. Правят се конкретни неща. Иначе сме в фазата на общите разсъждения. И едно второ нещо, което мене винаги ме вълнува, ще го споделя с вас. Кой както може, застанал пред микрофон и камера, казва, трябва да се направи реформа. И непрекъснато има критики, не се прави реформа. Трябва да се направи реформата, закъснява реформата. Не се... Това са политически задължителни мантри. Ако вие попитате някой от тези, който казва, липсва реформа в съдебната система, най-простият въпрос, конкретно какво трябва да се направи? Той може да каже да се подобри правосъдието, но това е обща приказка. Какво трябва да се направи да се подобри правосъдието? Отговор е да се променят отделни текстове. Следва въпроса, кои текстове да се променят? Вижте, нещата опират като в операционната. Да подобриме здравеопазването. Да, ама там има човек на леглото. Или режеш или не. И трябва да го режеш правилно. Така че с общи приказки не става. Тези, които критикуват, нека да бъдат така отговорни да проучат, да консултират и специалисти и да отговорят на въпроса какво конкретно трябва да се промени. А не мислите ли, че тъй като и времето ни изтича, че трябва още от училище децата да бъдат запознати с това какво ще последва, ако направят еди какво си? Имаше така... на времето имаше такива пред. Те не беха задължителни. Повишаване правната култура. Разбира се, че е полезно. Те децата сега вече имат нови предмети. Вие може да ходите, да обяснявате. Да... Няма проблеми. Никой колега ще откаже, както никой свещеник няма да откаже да бъде учител в училището заради самата негова мисия на свещеник. Така и няма юрист да откаже. Защото ние превенцията ще ни помогне повече, отколкото самото наказание. Точно така. Така че децата трябва, разбира се, да имат повече правди и знания, какво е престъпление, но ще споделя нещо. Всеки един разумен млад човек, който посъзрее, че и даже малките деца знаят кое е добро, кое е лошо. Не е необходимо да знаеш текстовете на закона, за да не знаеш, че това не трябва да се прави. Нали? Така че това е необходимо. Това е една допълнителна култура, която е абсолютно полезна. Те сега ще ги учат как се управляват дронове. Вече има такава специалност. Имаше и някаква друга специалност. Не, там е необходимо, защото военноморските сили трябва да го правят. Да, там е необходимо. Чакайте да ви кажа. Има хореография. Знаете, добре, ще ви кажа. Да. Точно по този въпрос. Сега предмета религия се учи заедно като избор с други такива предмети. Например, хореография. Избира се. Дали ще танцуваш ча-ча, като в историята на танца или аржентинското танго, или ще учиш неща, които ще обогатят и ще направят живота. Тъй като трябва да приключам, аз да ви кажа какви са някои от новите специалности, които ще се изучават. Емоционална интелигентност. Аз не можах да си го обясня. Това е... В психологията има едно такова. То е психологическо понятие, то е научно, обаче има и своето место. Емпатия, да се преживееш, т.е. да разбереш какво чувства другия. Това, което го чувства другия, това ще даде възможност да общуваш правилно и да го разбереш. Само, че това нещо, което е част от една идея, че ако има различни, нали, хора, които имат друга насоченост, сексуална или пък каквато иде, ние трябва да може да ги разбираме. Когато
едно дете е възпитано и разумно, не е специално необходимо да учи емпатия като психология, той по силата на своето възпитание и така човешки нагласи ще се отнася така с разбиране. Аз много ви благодаря за днешното гостуване, адвокат Марковски. В най-скоро време искам да се видим, за да поговорим и по въпросите, които започнахме, и за религията, и за законите в страната. Благодаря ви за приятния разговор. Аз благодаря сега за поканата. Сега е време за реклама и новини.